Добре. Да. Готов. Господин Томаш, доволен ли си от тази контролна среща и мнението ви за матча? Мисля, че добра тренировка от тази гледна точка. Тактически също успяхме да поработим, защото деня, в който искахме да поработим тактика, заваля сняг, не успяхме. Добра тренировка за нашия отбор. Не го разглеждам като контролна среща, но винаги, когато побеждаваш, е хубаво. 3 гола отбелязахте днес, можеше и още. Доволен ли сте от играта в офанзивен план? Детайли. Детайли не липсват. Ориентация преди се получи от топката. Доволен съм. Камбуров в много ситуации показа какво е да бъдеш отборен играч. Някои футболисти все още не са дораснали да бъдат толкова отборни. Но и това ще се случи. Млади футболисти взеха участие. Доволен ли сте от тях? Трупат самочувствие. Те водят тренировъчния процес с нас и там ви казвам, че наистина са много по-различни, по-отпуснати и по-добре представящи се. Нормално е. Затова, когато казвам винаги за психология и че е ментално, много хора си мислят, че просто се опитвам да се правя на интелигентен. Не, това е самата истина. Какво е състоянието на футболистите, които ни взеха участие в матча? Ще се готовили за Добро Слевски? Кои визирате? Иван Бандаловски и Георги Динков. За Георги Динков ще решаем допълнително. Иван мисля, че ще бъде готов, но най-важното е здравето и когато медицинският екип не каже всичко на 100%, тогава евентуално ще решаем дали ще го използваме в този матч. Благодаря.